Това е една история за моето тотално вдъхновение. Годината е 2009. Искам да ви кажа, че всеки ден, когато се прибера вкъщи, аз почвам да пиша рими. И не знам откъде ми идват и как ми идват. Просто сядам и пиша. И така продължение на 9 години поред. Ние не пеем за пари, ние пеем за кеф. Змей Рекърдс, Гошо от почивка. Тотално вдъхновен съм, тотално аз пленен съм от тази рап игра. Не мога аз да спра. Тотално вдъхновен съм, тотално аз пленен съм от тази рап игра. Не мога аз да спра. Хелоу на всичките ми врагове, ще ви нареждам във всичките ми тракове. Ми Барио, това е за квартала. Опасен е живота в квартала, ако не играеш по правилата. И теб ще те гръмнат в колата. Най-мрази като ми каже някой: известен съм. Къде си известен, бекестен? В този пъзел не наместен. Съдбата си играе с мен, обаче и аз си играя с нея. На всички ви сега се смея, в тази криза се мъча да оцелея. За това ми помага диджей Нейко Змей. Не искам да съм звезда, искам просто да съм в квартала. Възраждане 2, почивка, време е за римова разтривка. Посрещам ви с усмивка. В моята махла джантата върти се, ти се изпотяваш да се самоизявяваш. С мен не можеш да се ебаш. Аз ще псувам, критикувам, мен обаче нищо не може да ме спре. Правя това, което ми е кеф, без да дам дори и лев. Песни аз разкивам, с мощи рими ви заливам. Тотално вдъхновен съм всеки божи ден. Тотално вдъхновен съм всеки божи ден. Тотално вдъхновен съм, тотално аз пленен съм от тази рап игра. Не мога аз да спра. Тотално вдъхновен съм, тотално аз пленен съм от тази рап игра. Не мога аз да спра. За мен се чуват коментари, всякакви от хора, които не разбират от изкуство. Но аз чувствам отвътре, че изригвам тотално и се вдъхновявам. И в рапа неочаквано възкръсвам. Моите рими без пари ви подарявам и химикала никога не изоставям. Не мога да си обясня как го правя, но го правя не за пари, а за кеф, за хоби, както искаш го наричай. Но мен бълък не ме наричай, защото аз обичам тази музика. И това е като дрогата за мен, да пиша рими всеки ден, всеки божи ден. Аз сядам на масата и почвам да пиша рими. Пиша весели текстове, тъжни текстове. Всичко, което един човек може да преживее. Затова естествено ми помага Змей Рекърдс. 9 години поред Змей Рекърдс е с мен. Тотално вдъхновен съм, тотално аз пленен съм от тази рап игра. Не мога аз да спра. Тотално вдъхновен съм, тотално аз пленен съм от тази рап игра. Не мога аз да спра. Тотално вдъхновен съм, тотално аз пленен съм от тази рап игра. Не мога аз да спра.